Камерите на тол системата вече могат да засичат и скоростта на шофьорите. За целта е разработен специален софтуер. 295 камери ще следят за нарушения до 4 месеца. В сила влизат и глобите за шофьорите, засечени да карат с превишена скорост. Как ще работи, разказва Георги Карамфилов. Всеки път, когато излезете с колата си на пътя, близо 300 камери на системата BGTOL започват да следят движението на вашия автомобил. Освен за винетките, обаче скоро тол системата ще може да следи и за превишена скорост. Тя е в момента системата интегрирана с системата на МВР, НАП и Митници, и това нещо става онлайн постоянно. Камерите ще следят за средната скорост на автомобила. Средната скорост е определя между две точки, разстоянието между две контролни точки, която е в различните сегменти на различно разстояние. Тоест ти, за да си направил средна скорост от 140, със сигурност си карал в доста дълъг период от време, може би с 200 км в час. В случая дори да знаеш къде е камерата, няма как да я избегнеш, защото тя ще ти измери цялата отсечка. По данни на BGTOL, по време на тестовете на камерите за 3 часа на отсечката Чепинци-Волуяк на северната скоростна тангента, от 200 минаващи нарушенията са 43. Тук се вижда разстоянието, което е изминато от автомобила, за времето, което е изминало, горе-долу при изчисление средна скорост е 142 км, при ограничение 120. Което е нарушение? Да, което е нарушение. За разстояние 13 км. Някои граждани смятат, че идеята ще доведе до спад в катастрофите. Други пък, че целта е да се глобяват по-често гражданите. Мисля, че това е поредния контрол, който по-скоро ще има финансови постижения, отколкото намаляване на инциденти по пътя. Няма да има бомб на глави. Само да се оповести предварително със сигурност. И най-вече варианта с рушвета отпада тотално. Кога ще заработи системата, не е ясно, тъй като все още в закона за движение по пътищата няма такова нещо като средна скорост. В момента сме дали описание за промене на закон движение по пътищата, за да се вкара понятието средна скорост, както и начин, по който ще бъдат измервани средна скорост, за да бъдат правоприлагани гражданите. В рамките на следващите 4 месеца ще приключи процеса по стандартизация на камерите. След това активна роля ще вземат и МВР. За новините на Нова, Георги Карамфилов.